Общинският съвет в Две могили има нов председател. Той се избира на ротационен принцип всяка година, тъй като в началото на мандата на Общинския съвет през 2015 партиите не се обединиха около една кандидатура. Тогава направиха компромис избора на председател да става на ротационен принцип между четири политически сили. Така след Байчо Георгиев от Едини за Две могили и Айдън Карамехмедов от ДПС, през следващата една година председател на Общинския съвет ще бъде Христина Евтимова от ГЕРБ. Благодаря на всички за доверието, благодаря и на този, който не е бил съгласен. Предполагам, ще продължим да работим по същия начин, както до сега. Имаме добрия контакт с ръководството на общината и с цялата администрация. Честит и аз на госпожа Христина Евтимова. Надявам се, че ще работим така съвместно, добре в интерес на общината. Искам да изкажа своите благодарности, вече няколко пъти казвам, към господин Карамехмедов. Мисля, че за една година работихме добре, съвместно, без никакви проблеми. Взаимно се допълвахме и по този начин и заседанията на Общинския съвет си вървяха нормално. И наистина, освен като председател, аз вече си го приемам и като приятел, господин Карамехмедов. И за бъдеще се надявам и така да си останем. Аз да кажа благодаря за топлите думи, но в моето встъпително слово като председател на Общински съвет казах, че бъдещата ни работа да превърнем в сътрудничество, разбирателство и приятелство. Радвам се, че и трите работи сме спазили до този момент. На заседанието общинските съветници дадоха и съгласие общината да поеме дълг от 12 000 лева на общинското предприятие по сметосъбиране, което е в ликвидация.